Здравейте, време е за интервюто. Поредният епизод от украинската война. Взривове затвориха отново Кримския мост. Част от автомобилната секция е разрушена. Русия обяви, че мостът е атакуван от специалните служби на Украина. Киев не поема официално отговорността. Руският следствен комитет каза, че са използвани надводни дронове. Втората атака над моста е на фона на общото украинско контранастъпление. В момента търсим професионалния коментар на генерал Съби Събев, първият български военен представител в НАТО. Здравейте, господин генерал. Здравейте. Какво казва вашият прочит на професионален военен? Мостът над Керченския проток си пати за втори път. Сега, каква е историята? Целта е да се спре транспортирането на военен персонал, на оръжие, на всякакво оборудване или просто да се покаже, че Крим е уязвим? Ами, много ясно. Украинската страна още в началото на войната заяви, че всички руски военни обекти на окупираните територии са техни легитимни цели. Mm-hmm. Както първата атака на моста, така и сега втората. И да ясно да покаже, че Крим ще бъде изолиран. Рано или късно с развитието на контраофанзивата и може би това няма да бъде последния удар по моста. Така че това трябва да очакват руските окупационни сили. Много е ясна така целта да се прекъсне този земен коридор с Крим, да се изолира фактически Кримския мост и по този начин една голяма групировка руска, може би около 150 000 души, да бъде, така да се каже, изолирана, поставена де-факто в обкръжение с невъзможност да бъде редовно снабдявана, с постоянни удари по нея, така че и когато украинската армия надвисне вече над самия Крим, тогава вече нещата добиват съвсем друг. Сега, ние нямаме точно, абсолютно потвърждение на информацията, дали става въпрос за летящи дронове или надводни, както ги наричат, дистанционно управляеми катери, но как е възможно тези малки или летателни апарати, или съдове, морски съдове, да не бъдат засечени по никакъв начин? Това е въпрос на човешка немърливост ли е? Или няма такава техника, такава технология? Очевидно не е дроновите, тъй като руската противовъздушна отбрана не е задействана. Mm-hmm. Очевидно това са морски, някои казват подводни, някои надводни дронове, които така са изненадали руската отбрана. Навярно не са ги открили своевременно и те са успели да се взриват. По някои сведения, може би 200 до 300 грама взрив, това е достатъчно. Както виждаме, две платна да бъдат сринати, да бъде прекъснат автомобилният трафик с полуострова. Така че това е едната и най-вероятна версия. Не е невъзможно да бъдат нанесени удари с новите ракети Storm Shadow, да, които обаче при така гъста противовъздушна отбрана могат да бъдат и открити, евентуално неутрализирани. Мисля, че руснаците бяха взели една такава да изучават преди седмица в техните институти. Имаше такива информации. Така казват, но, да, но не мога да бъдем сигурни в тия твърдения. Между впрочем, имаше информация и в нашите репортажи, че ръководството на Кримският регион беше посъветвало хората, които пътуват с колите си, да минават през обходни маршрути през новите територии. Цитирам буквално. Това възможно ли е, там където се водят битки нон-стоп, да мине с автомобила си, пътувайки за някъде? Ами тая магистрала, за която става въпрос през фактически този земен коридор, тя е на отдалечение някъде 70 до 80 км от фондовата линия. Аха. И все още се използва. Mm-hmm. Все още се използва, но използваха като по-пряк път така Кримския мост и Крим, за да бъдат снабдявани войските, както в Крим и тия, които са в източната Херсонска област. Сега, говорейки за снабдяване на войските, касетъчните бомби, миналия четвъртък Украина обяви, че е получила вече от Съединените щати подобни пратки. Защо се прави това? За да се компенсират липсите от достатъчно артилерийски снаряди, от които тя има огромна нужда, при положение, че това въоръжение е в над 100 държави, ако не бъркаме, забранено, хората имат, меко казано, лоши спомени в миналото от тях. Каква е целта? Действително има такава конвенция, но не всички страни са страни по тая конвенция. Не са страни по тая конвенция. САЩ, Русия, Украина, mm-hmm, и някои други страни.
И Русия още от началото на войната използва и да, продължава имаше да използва. Такива информации от двете страни вече са използвани. Точно така. Русия имаше някакви малки запаси, очевидно ги изразходвала и недостатъка на артилерийски боеприпаси, очевидно, принуждава така Украина да моли настойчиво да бъдат доставени. Mm-hmm. Защото касетъчните боеприпаси са много подходящи за пробив на отбраната. Няма на друг начин в случая, защото няма достатъчно авиация Украина, тя няма и въздушно превъзходство, и няма и огнево така превъзходство, за да напредни по-бързо в контраофанзивата си. Затова тя използва това и виждаме, че Съединените американски щати така доста трудно взеха това решение, но го взеха, доколкото и Украина, реално и Русия не са страни по тая конвенция. И всичко това е на фона на продължаващото контранастъпление в момента, което обаче преди няколко дни беше определено и от президента Зеленски като не даващо достатъчно успехи, на каквито те се надяваха. Как виждате, ако сложим към всичко това и решението на НАТО от срещата във Вилнюс, Украина ще влезе, да, вероятно, но един ден, когато войната свърши, това няма ли да доведе до демотивиране на хората, които се бият за страната си? Като сложите към това и вече умората от война повече от година и половина, възможно ли е това да се окаже невъзможен пъзъл за решаване? Няма да има военно решение тази война. Въпреки всичко, може да няма чисто военно решение, но условията за масата на преговорите се изковават на бойното поле. Това военната история го е доказала многократно. Така че в случая Украина няма така друга възможна опция, за да може да деокупира всички свои територии. Но бавното настъпление, аз искам да обясня тук, се дължи на главно на три фактора. По доктрините на НАТО, НАТО не води настъпление или контрнастъпление при липса на въздушно превъзходство и прилипса на огнево превъзходство. Каквато е ситуацията в момента? Каквато е ситуацията в Украина? Украина беше принудена, тъй като не може да чака дълго. Дългото чакане ето доведе до изграждането на силна така руска отбрана. Особено, да, така е. Всички казват, че е много добре отбрана. Точно така. Затова сега тя прие тая стратегия за или по-точно фаза от контраофанзивната си операция за изолация на района на операциите. Тоест, изолация от постъпване на резерви, от снабдяване, оръжие, боеприпаси, храна, всичко необходимо на войските, нанасяне на удари по критични командни пунктове, както беше в Бердянск наскоро командния пункт на 58-ма руска общовойскова армия, или за други така съсредоточения на войски, на бойна техника и така нататък, което по този начин ще се обезкрави руската отбрана и ще дойде момент, когато тя фактически ще се срини. Тоест, ако правилно ви разбирам, да се приготвим за дълъг период такова контрнастъпление. Да. Това няма да свърши в следващият месец или няколко дни. Да, може би резултатите ще се проявят някъде септември-октомври от тази контрофазива. Коментар на генерал Саби Събев. Благодаря ви за това. Лека вечер до новините в 20.